И здравейте хора! Днес съм ви подготвил едно специално видео. Много специално. Един анбоксинг. На ето тези... чакайте, че камерата ми. На ето това пепче. И сега е време да го отворим. О, да, и между другото не съм ви показал. Това е часовника ми. Да го намеря. Така. Сега аз малко ще го отворя това. Хора! Това... Аха! Тези депчета. Сега първо да започнем с някаква картинка тук за очилата. Я да разгледаме набързо. Някаква брошурка тук ни обясняват как да си оправя на очила. Как да ги... Чайте, че аз не знам. Обясняват очилата. Така. Сега да затворим така. И е време да видим тук какво има друго. Това повече ще преминем към него. Какъв е този картон? Хора! Толкова са били мили, че са ми изпратили картон. Какво да ги правим? И между другото, ще се опитам да оставя... напишете Кеван Бул, влезте му в канала, той също е правил анбоксинги на много неща. Той е направил на очила, разбира се. Аз между другото тези очила ги видях от него да си ги купа. Той много ме радва обаче, не знам. Да преминем към другото нещо, което е да го отворя кърпичка. Явно да почиствам очилата. Да. Някакво пликче тук има. Също. Да го оправя. Ето това бялото. И аз стойте сега малко, ще трябва да си го оправя това. Че аз къвто съм, не може да го оправя. Това показвам. Така. И сега големият момент. Оставям си телефона. О, да, не съм ви казал, че снимам на телефон. И ето ги. Вижте. Чакайте. Чакайте да ми фокусира камерата. Ето отвътре виждате нещица. Ето ги и очилата. Чакайте да прочета тук. Стамс. Това е някаква фирма. Да, това е сайтът, от който май съм ги поръчал. Сега ще ви кажа откъде съм ги поръчал. Значи, поръчах ги от... напишете VR очила и първото линкче. И давайте надолу, има едни много очила. И хора, чакайте сега, искам да ги сложа. Да видя как ще ми бъдат. Как са? Оставете ми коментар, ако мислите, че са яки. Защото на мен лично ми харесват. И да знаете, ако знаете какво гледам в момента, виждам 3 точки, с едно някакъв е стрелял. Виждам малко отвътре очилата. Се тая. И така, хора. Сега малко ще ги поразучим. Този клип ще остане от по-дългите клипове, но само че анбоксинг. Мисля анбоксингите да ги правя малко по-дълги. И между другото съм с къса ръка, защото
Сега в България, в Ловеч, който го гледа извън България, тук в град Ловеч, е много топ. Значи, чуйте ме сега, слушайте много внимателно. С моя приятел може да намерим други, които да й помогнем да снимат и да направим някаква наша поредица на Майнкрафт. И такива. Сега, нека преминем към разглавянето на очилата. И ето, вижте. Ето това трябва ето така. Хоп. Ето това го виждате, нали? Деца ми пръстите. Не, беше не. Ето така. Хоп, хоп, хоп. Това е и тук за слагане на телефона. Те са за смартфон. Аз имам Lenovo. Сега в момента снимам на него. Така. Сега, ето тук на очилата. Виждате, ето тук. Ето тези. Тези са за увеличаване ето тук на очилцата отвътре. Ето вижте сега. Чакайте да го намеря това. Ето вижте едното очило. Хоп. Виждате го как мърда. Сега и другото е такова също. Да видим. Чакайте с това да го прибера. Ако мога, хора, това стърчи така, защото ги прибирам, нали, и те. Той е така. Така, хора. Мисля това да бъде края на видеото. Следващия път може да има повече неща. И така. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви харесва, искате още анбоксинги, абонирайте се, харесвайте видеото, дайте един палец нагоре и всичко най-добро. И до... не знам, може другия път. Между другото, дай ме такива. Не знам. Напишете ми отдолу в коментарите, нали това не е гейско. И до скоро. И не забравяйте да се абонирате и да зададете лайк, палец нагоре. До другия път.